Домът не е просто пространство. Това е мястото, където мирисът на сутрешно кафе, смехът на децата и летният вятър се срещат. Без комари, без жужене, без компромис с комфорта. Избираме с вкус, монтираме с прецизност, работим с отношение, което си личи още от първия разговор. Истинският комфорт се създава там, където техническият детайл срещне усещането за удобство. Днес ви представяме още един завършен обект с плисе-комарник или хармоника в елегантен антрацит. Стил, който пасва винаги, и комфорт, който не се пренебрегва. Монтираме плисе-комарник Verlux, който се характеризира със своята здравина на мрежата и магнит за по-стабилно захващане и уплътняване на пространството. Добавихме и специален фиксатор, който да улесни боравенето дори с една ръка, без опасност от изместване. Но повече от всичко, това съоръжение е създадено с мисъл за хората вътре и за начина, по който живеят.